Хора, така хора, днес ще ви покажем няколко видеа. Май полудяха. Добре, искам само да ви покажа и да се абонирате за моят канал Милка Бончева. Снимката ми е тъмна, но поне... Тихо, ма. Ето е моята снимка. Чакай само да пусна. Ето я. Това съм аз. Това е брат ми Виктор Бончев. Това е братовчетка ми първата, Милка Маташева. Аз съм Милка Бончева. Двете сме Милки. И това е брат ми. Така, хора, в днешното видео ще ви покажем кое за кое, нали? Ти балерина капучина или тунг-тунг сахур? Тун сакур. Сахур, ма! Хухур. Сахур. Аз съм за балерина капучина, тунг-тунг сахур, тралала и бомбардира крокодила. И аз съм също така. Бър патапим не ми е любим. И лира. Изглежда като бър патапим. Въпреки, че бър патапим е в затвора, качиха видео, той как прави no, la полиция, no. Добре. Вие видяхте ли това канала ми? Да, видяхте. Нямам много видеа, почти брат ми е качил. Не видеоклипове, на публикации. Сега аз снимам от братовчетка ми телефона. Та спирал нищо не хваща. Хора, вижте, звънете на 112. Майтав си правя. Те чух. Дай ме един бомбон. Сега, аз не обичам този чат бомбон, обичам червено. Бе хубаво, снимката ми. Таз пък е ревля. Тя пък реве, че брат ми не й даде бомбон. За един бомбон ли трябва да реве таз? Добре, сега ще направя магия. Хора, нали имаме един бомбон? Ето. Ще го смеша. Тазан. Опа! Има две бомбончета. Ето един за теб. Благодарение на моята магия, ма. Теб също. Теб да те удари. Теб пак Слав да те бела. Теб те гъза ми да ти ядеш. Ти пък да ядеш моята гъс. Амонгъс. Не! Остави. Кати! Моля. Как се псуват? Сега от смях. Те дики бу. Направете сметки малко да играе това момче, ма. Хора, ще ви моля само да ме хейтите в TikTok, в YouTube. Чукайте деца, чукайте. Направете пауза и звънете. Палец нагоре. И към банката чукайте. Натиснете към банката. Добре. И ми слушайте един лайк, ако искате. Браво! Дето започва да плаче. Илма! Хора, само напишете някакви си смешни това. Така. О май гад, колко бързо минаха 4 минути. Как ми лепи по зъбите това тъпо? Беш бе! Все пекла се казалец бареса. Хората,
Слухайте, пикула. Падна ми в бомбчето. Как е хората малка? Добре, хора. Искам да ви кажа една тайна. Моите очи са черни. Не, Се казваш тайната, ма! Почти никой не знае какви са моите очи. Но само братовчетка ми знае. О, май гад, очите. Ай, ще я ударя един. Що ме щепиш, ма? Що ма? Много хубаво. Побързга какър. Кома. Не. Дикавайте бе. Стига малко, бе. Хора, вече тя ще снима. Снимай, ма. Ма не така. Хора, габе какъв аки. Помирам от този бомбон. Ато вика на болите. Борете се. Борете се.